малък баща ми бил бебе, което много плачело. Обаче според бабите това явление е значило, че има лоша кръв течаща в неговите вени. И мъките на детето, за да бъдат прекратени, трябва да се стори нещо и методът бил такъв. Надраскат му гърба с браснарско ножче, за да пусне кръв. И като изтече достатъчно, то горкото заспивало. И с този свръхнаучен метод здраве се постигало. Чел съм и романи, описващи картината, как това се е прилагало в медицината. Тази практика се съхранила по селата. Колко ли хора ходят с някакви белези по телата. Колко ли хора ходят с белези по телата. Работих касиер в магазин на един авер и обслужах клиентите с изпипан маниер. Един ден бях напрегнат, обаче ми мина всичко. Като мъничко скромно момиче ми каза чичко. Засмях се, винаги ще го помня с голяма точност. Чудно що за нещо е детската непорочност. Чувствах се ободрен и обзет от приятна радост. Нямаше гадост, която да пречупи тази младост. Имам един авер, който твърди, че е чувал много пъти гаджето се да пърди. Въпросът от нас естествено беше какъв е мириса. Той вика същото е, брат, пак ти люти на ириса. Ама няма значение, бръдните са си нейните. Аз питам, бах ти, как живеят семейните? И има ли много други от пардящите съпруги? И какво ли пък търпят и те от мъжките прасюги?